magare i kuče. Кој то уджелање непременно да услужи во вдјала чужди се замесва, тој заслужава наказание както прибитото магаре. Во Варанаси живеал един бојаджија, Карпура Патака. Веднаш тој лежал со сапругата си, унесен в дълбок сън. В това време в къщата се промъкнал крадец. На двора били само кучето и магарето. «Защо не събудиш стопанина?» попитало магарето. «Не видя ли, че в къщата влиза крадец? А тебе това какво ти засяга?» Троснато отвърнало кучето. «Не мога да търпя несвестни слуги и лентяи», горделиво изревало магарето. «Господарят не ме е хранил 2 дни. Нима мога да бъда съвестен в изпълнение на задълженията си, когато той самия няма съвест?» «Ти си безчестен», казало решително магарето и заривало с пълно гърло, за да го чуе господарят. Карпура Патака излязал сънен и ядосан, взел една дебела тояга и прибил магарето от бой. «Защото е казано, който от желание премного да услужи в дела не свои, се замесва, той наказание заслужава както прибитото магаре».